Калцият не е само за върховото гниене при доматите. Повечето земеделци се сещат за него чак когато видят проблем, но истината е, че той е задължителен и за марулата, и за зелето, и за краставиците, и за всички зимни култури, за които се сетиш. Затова нека ти дам малко информация, която ще ти спести не само пари, а и много главоболия. Калцият е като циментът за клетките. Той държи листата здрави и плътни. Ако е в липса, марулата прегаря по върховете, а зелето започва да гние отвътре. С правилният калций главите стават по-плътни и по-стегнати, а продукцията издържа по-дълго дори и на склад. При краставиците калцият е ключът към устойчивост и търговски вид. Без него се деформират, стават меки и нетрайни. И не забравяй, че калцият не се придвижва добре вътре в растението. Затова е нужно да комбинираш калциев нитрат по капковото за силни корени и листни третирания с калитек и калциум екстра за директен ефект върху листата и плодовете. Това ти е гаранцията за твърди, здрави и дълготрайни плодове и зеленчуци. Всички продукти можеш да намериш на линка в профила ми, така подкрепяш мен и канала ми.